14 години. Но не тираж е плюснал, като има гореща, не знам, деве стана яги и легна. И сега след малко той ходи вънка да чишка и вънка да. И сигурно ще някъде да го изкарам. Чакам да ядат и да я прибера тая паничка, че там кабинат нашите много паници и представят. Викат до мен. Нашите са цели такова, цяла врата бяла. И един комшия се ядосал. Той викаше, няма да я пуска, защото серия не на бълхини. И гледам аз, написал. Няма да отваряте вратата на котката, защото има бълхи, има не знам и го виждам. Викам, това е твоя работа ли? Моя, ама бях, вика, се ядосал много. Не, всеки не обича животни. Добре, не ги обичаш, ма не им вреди, де. Аз също не обичам вкъщи. Ама не съм тръгнала да трепа котка. У дома си, няма къде, ако съм на къща, ще ги прибера.